Ами съчетанията са ни много така трудни. Не са на етап, в който можем да станем и спокойно да ги играем без грешка. Харесаха се. Смятам, че освен на съдийките така, също и публиката ги харесаха. Има интересни елементи и мисля, че и за напред ще е така. В неделния ден имахте някои неточности на това, че не сте ги отработили или ги отделяше? Ами да, в смисъл грешките не бяха някой сложен елемент, но както казах, не сме на етап да играем с грешка, затова не се притесняваме от тези грешки. Благодаря ти. Какво ли е самочувствието след тези победи над ансамбъла на Русия? Ми, ние вече не е за първи път, така че самочувствието ни е едно и също. Просто се надяваме тук нататък да продължаваме да имаме шанс да ги побеждаваме.